стария храм Свети Димитър са останали много светини, които до ден днешен се пазят в катедралния храм. Една от най-големите светини, това е чудотворната икона на Света Богородица. Чудотворна икона на Света Богородица Елеуса, всемилостива, която е с сребърен обков, на който обков пише годината, може би на обкова не е ясно, изглежда, че самата икона е много по-стара. И се вижда, че произхода на тази риза, тази сребърна риза, обков, е с гръцки произход. Така или иначе, тази света икона стои на почетно място в храма за благословение на влизащите и излизащите от храма и е утеха и радост на много хора. Пред тази чудотворна икона са ставали много чудеса, много молитви са проливани и се проливат ежедневно, и които молитви Света Богородица превръща в радост и тъгата на хората в удовлетворение, и това, което просят, им дава. Има и други светини, които са много хубави изписани икони, светийски празници, господски, богородични. Имаме много светини като църковни одежди, стари църковни одежди, църковни съсъди, Свети Потир Дискус с така благоукраса, църковни книги също са останали от този древен храм старинен. По-голямата си част те са в, трябва да се знае, че преди дядо Антим Екзарх да дойде във Видин, в града е имало гръцки архиерей. Самото богослужение всичко е било на гръцки език, така че повечето книги са на гръцки език. Имаме и много оригинални книги, ръкописни книги на гръцки, църковно-славянски и в последствие на български език, нотни пеенки, ръкописни нотни пеенки, неща, които се пазят щателно тук в катедралния храм. И има една идея, живот и здраве дано се реализира, това е изграждането на един храмов музей на балконната част на храма, където всички тези светини да бъдат изложени, за да могат вярващите и гости на Видин и на митрополията да идват и да се възхищават и да се наслаждават от това духовно богатство, което е тук в храма. И пак казвам, всичко това иде да покаже и се стремим да го изложим, за да покаже на хората, че тук е имало духовен живот, че тук е имало духовенство, благочестив народ, който е давал всичко от себе си за благото и ползата на родината си, на църквата си и за свое лично спасение. Защото по-голямата част от тези неща са правени именно тук във Видин, от видински майстори, от хора, които са били тук, те не са тези неща носени от чужбина или от друго място, напротив, те са произвеждани именно тук във Видин. Има и свети мощи в катедралния храм, свети мощи, които са и от наследство тук от храма, и донесени от дядо Домитиан, и от епископ Сиони, които на свое време и място се изнасят на поклонение и за благословение на благочестивите християни, гражданите и гостите на Видин.